Дистрак за Цветозара от Пети Баклас Яворов. Русалската курва. Честно. Един руси грозен бакук, който иска брат. Толкова си руса, че даже всичко руси, което става по Снежана, дето брат се облича като някакъв банан помно от тебе. Купувам си руса бляда 7 лева ти, много иска поема, ако искаме да забия болно, вече искаме да забия болно богата. Искам да си забия цяла брада богата. Аремако много ма дразниш сам с присъствието, като ве дишаш направо мирам. Много си тъпа брат си, честно ясен, дето е по-рус от тебе, пото е по-умена. Алекс, дето го харесаш, брат, ако се праш, не го харесаш, качи от прозореца, мята се от някъде съм обвеса. Ти дори не си за черно мене, си за спартак, ти си за букук, сам трябва да се върнеш сама. Боята, русата боя е толкова ефтина, защото мозъкът също е толкова ефтин. Не са пари на много яка, защото ще си ударя един и ще затиш. Буквално само като дишаш припадам. Визелите припадам, получавам кръч. Имам тумор на мозъка, защото те видях, получих рак на очите, защото те видях в снощи в ония бар. Не ми са пари на много голяма, ще ударя един